В ляво гледано от нас, дясно. Също, разбира се, една голяма личност в българския спорт. Доскоро, слава Богу, доскоро единственият победител в Световна купа, но вече не е. С успеха на Алър Попов в Алта Бадия миналата зима. Влязоха в колите. Да, една минута вече е разлика, която... Тук с тях, други мотори пред колите. До отбивката за закучене ще се ги стигне. Не спуснаха бързо. Място, където могат да се струпат фенове и да подкрепят. С Джамалидин Абдуджапаров, известен с пракора терора от Ташкент, страшно изтъкнат спринтьор, но това е много рядка възможност. Той тотално избяга от всякакви социални медии. Помня твоите дуели с Марио Чиполини, ти си печелил фанелката за активност и в атлетика. Знаете ли, повезането е много различно в момента. Това е спортът, който наистина... Ти си един от тримата фаворити, по начин се споменават от експертите. Да, наистина, на мен те са там. Това, че не изпитват никакво затруднение, то тук и тенденцията през цялото време е спускане към София. Тези километри са такива. Нормално е скоростта да бъде... Подлага се. Джонатан Милан изтърва и този етап. Невероятен Трябва ни фотофиниш, за да видим сега. Ето го Мание. С половин капла. Да не кажа цяла. Пол Мание отново победител. Трети филето, когато стигнем... Ето е София. Да, ето е тази красива гледка от тук към София, от планината към София. Това населено място има 7000 години история.